продължаваме сега и с разговорите. Очакваме в пряко включване по скайп. Към нас да се присъедини Веселин Илиев, главният директор за външно-икономическото сътрудничество, разбира се, в Българската стопанска камара. С него ще коментираме тенденциите в българския износ. С един пространен анализ излязоха от БСК миналата седмица, очертаващ като цяло картината за 2016 година, рекордна 23 милиарда и 600 милиона евро, 4 пъти по-голям износ прямо 2001. Положителни на пръв поглед тенденции. Ако искате, господин Илиев, да започнем с едно по-общо охарактеризиране на ситуацията. Какви остават основните продуктови групи, които страната ни изнася? Добър ден! Положителната тенденция в българския износ за увеличаване делът на стоки и услуги с по-висока добавена стойност се утвърждава и през 2016 година. Намалява ролята на износът на суровини по две причини. Едната е дялово намалява като обеми, количествени обеми, а другата е цените на горивата специално. Също се отразяват върху това ролята на горивата да бъде малко по-малка, отколкото е била, да кажем, в предишните години. Но така или иначе, положителната тенденция за нарастване износа на електроника, електротехника и на машини и апарати е налице. Колко важни са тези сектори за нашия износ? Ами много. Няма как такава малка държава като България с доста ограничени природни ресурси да бъде износител на суровини. До преди присъединяването ни към Европейския съюз, тогава правихме за първи път такъв анализ като този, който сега коментираме. Тогава около 32-3% от българският износ беше на суровини и материали с много ниска степен на преработка. Докато сега този процент е спаднал вероятно някъде около 28, дори може би 27%. Това при положение, че доларът сега е малко по-скъп, отколкото тогава. Тоест, суровините се изнасят в долари най-често. Имат ли тези, любопитно е сега, като го споменавате така или иначе, това тези промени във валутните курсове, някакво сериозно влияние, някаква връзка намирате ли с българския износ? Влияят върху износа на металите, мед, цинк, влияят върху горивата. И почти не влияе върху стоки с по-висока степен на преработка. Влияят върху зърното, пшеница, царевица, слънчоглед, рапица. Там да, особено когато се изнася на пазари, които са доларово ориентирани. Uh-huh. Курсът на долара иначе има доста малко влияние. Нашите производители и износители много бързо се адаптират към промените в курса на долара. Дори бих дал един такъв пример за 2016 година. И в долари, и в евро износът е нараснал с около 1%. Само че в абсолютна стойност, в евро, износът е нараснал с 360 милиона евро, а в долари с 310 милиона долара, което щеше да е логично, ако долара беше по-скъп от еврото. Само че еврото е по-скъп от долара. Това се дължи именно на износа в доларови дестинации и валутен курс. Ако се върнем на тази структура на българския износ, това е важна тема, когато си говорим като цяло за външната търговия, особено, разбира се, за износа. Какво може да подхрани тази положителна тенденция, която коментирате, на износ на все по-голям дял стоки с по-висока добавена стойност? До голяма степен този износ, ръста на тази част от износа, се дължи на чуждестранни инвеститори, които идват тук с своя ноу-хау, често пъти със свои пазари. Това е силно положителна тенденция, защото дори тогава, когато на нас не ни достигат някакви знания и умения, ние ги получаваме и по този начин печели пазарни позиции и с течение на времето, след като сме се научили, бихме могли да продаваме и под собствена марка. През последните години обаче тези инвестиции се забавят и тази година не са много обнадеждаващи данните, честно казано, поне за първите няколко месеца. Абсолютно
правилно отбелязвате това. Според мен причините са три. Ще се опитам накратко да ги изложа. Едната причина, вероятно най-маловажната от трите, е... ще използвам термина прегряване, защото е по-популярно. Прегряване заради технологично презапасяване. Много български фирми използваха възможностите, които се предлагат по оперативни програми, за да закупят оборудване, което не винаги успяват да натоварят достатъчно. Това е един проблем, който ще продължава да стои, но с течение на времето ще отслабва. Друг проблем, който с течение на времето ще се засилва, това е работната ръка. Не са един и двама инвеститорите, които желаят да инвестират в България в по-високотехнологични производства, но се отказват, като разбират, че не могат да намерят в определен регион или пък вече дори и в София, не могат да намерят квалифицирана работна ръка. Затова доста често инвеститорите, които идват в България, са с нискотехнологични... техните производства изискват нискоквалифицирана работна ръка. Това не значи непременно нискотехнологично. Но това е тенденция, която ще се засилва и сравнително трудно може да се намери бърз и лесен лек. Третата причина, това е бизнес средата. Бизнес среда, която доста лесно се променя от страна на държавата. Сравнително много са коментарите от чуждестранните инвеститори относно спазването на правната рамка. Преди две седмици имаше една конференция на Световната банка, която показваше бизнес климата в 6 български града и ги сравняваше с градове в Румъния и в Унгария. И оттам могат да се направят доста изводи за режими, за изискванията, които трябва една фирма да спази, за да може да започне бизнес. И естествено е, когато някъде е по-лесно, някой да иска да предпочете да го направи там, където е по-лесно, отколкото да отиде там, където е по-трудно. В редица случаи инвестициите в България стават заради някаква емоционална връзка или пък, да кажем, това вече намалява ролята, но български капитали, изнесени навън, се връщат тук под формата на чужди инвестиции. Доста рискове очертахте. Все пак в тази среда повече рискове или повече възможности виждате за българския износ в бъдеще на фона на безспорно някои положителни тенденции, които в началото очертахте? Българската икономика е малка и силно отворена. Много малко държави в света имат сбора от износа и вноса, надхвърля бруто вътрешния продукт. В България е така. Това показва, че ние сме силно отворена икономика. Ние все по-добре се възползваме от нишите, където откриваме на различни места по света. Българските предприемачи са пъргави, склонни са да поемат риски в Африка и в Азия, където, примерно, германски предприемач доста по-трудно би поел риск. Разбира се, тази отворност има и обратната страна. Повече сме изложени на външни негативни промени. Но като цяло съм позитивно настроен с коментара, че хем не знаем какво да правим с необразованите хора в трудоспособна възраст в България, хем пък има недостиг на работна ръка. Това противоречие трябва постепенно да му се намери решение. Да, то несъмнено може би доста проблеми ще реши като цяло в икономически план. И добре, накрая, ако искате все пак да кажем и малко по-подробно в кои сектори такива възможности главно можем да търсим за износ, какво показва вашия анализ? Както и в предишни години, България няма сектор, в който да кажем ура, ето един цял сектор. Да се открои. Се развиваме страхотно. Има ниши. Ниши, ако оставим на страна субсидираните стоки в селското стопанство, слънчоглед, да не ги изреждаме пак за пореден път, там, където българските
предприемачи са успели да намерят своя ниша, обикновено това са по-ниски серии, решения, които изискват повече интелектуален капацитет, отколкото наличие на някакви фиксирани активи, огромни производствени мощности. Нашите фирми там се справят добре. Когато става дума за големи серии, ние не можем да се мерим с големите производители от други държави.